На официална церемония в новата база на националния отбор в Бояна бе изтеглен жребият за новия сезон в Първа лига. Първенството стартира на 20 юли, като гвоздите в програмата на първия кръг са двата сблъсъка по уста София Пловдив. В града под тепетата Ботев ще приеме Левски, а в столицата ЦСКА София е домакин на Локомотив Пловдив. Шампионът Лудогорец пък стартира първенството с домакинство на Етър, а носителят на купата Славия излиза срещу Бероя на националния стадион Васил Левски. Останалите срещи от първия кръг са Верея Септември, Витоша Бистрица Дунав и Черно море Ботев Враца. Сблъсъкът между ЦСКА София и Левски ще бъде в 10-я кръг, а пък Лудогорец приема и двата столични тима през есенния полусезон. Първо в Разград ще гостуват червените, като това ще се случи в 5-я кръг, а в 12-я орлите ще са домакини на Левски.